Добър ден, младежи! Здрасти. Колко сте? Да, на колко сте години, хора? Добър ден. 500. Браво. О, има още една къща, брат. В момента играем в сървъра. Този човек, който снима, той не играе в нашия сървър, защото е стиснат. О, глави! Вземи. Тя чака евента. О, искам, не мога да се доближавам. Глава на кокошка, май! Не, тук има глава на кокошка, на крава. Тя кокошка, знаеш ли от какво е? Дупе! И аз ще участвам в ивента, хора грозни. Абонирайте се за нас. Ние сме велики. Вие сте млади хора, бе. Ако искате да играете с нас, може да посетите фен скайпа на жената. Как се казва тя? Ладъджа! Казва се Ладъджа. Евент почва след 1 минута. Казва се Ладъджа. Аз отивам в сървъра, в който ще има евент. Yes. Тулета ми дойде, бе. Казахме да се абонират, бе. Добре, зорят ма, изнасилват ма, казват ми да се абонирате за мене. Добър ден! Защото са хубави. Метнах диамант. Ами, мятам ги на циганите, не ги взимай. Това правя. Ще има ивент, тъй че си чистия инвентара. Само ставаме по един стак пържоли. Онор, ти ще влизаш. Защо си мятате нещата, хора? Що, че има евент след малко и ние не искаме да си пропиляваме. Евента почна. LARP евент. Пишете LARP евент. Аз стоям след 4 секунди на евент. Евент. Евент се пише евент. Почнал е. Тоест, всеки момент почва. Пишете искаме евент. Чакай, аз ще го копна. Аз съм в евента, хора. Не ме пуска в евента. Сървър спря. Не е спрял, всички мърдат. LARP. Гери, напиши това. LARP Vent. Напиши го това без точката. Аз съм в евента. LARP Vent и 4 секунди не мърдаш. Е така с Кеви Марак и малко спанак. О, шет! Той притюрник ли е, бе, брат? Да. Той мята стакове дърво като плодел. И брат мята, всичко мята. Храната я искам. Не. Та шматка и тая циганка. Чуй някой ми метна печка. На мен си яде вкусна печка. Сега почва. Започне евент. Евент. Искаме евент. Вие сте явори.
Закъсня 2 минути. 2 минути. О, почна! Идвам. Къде админа? Ето. Аз се Дай, разхождам. има евент, дай Почват евента, да мятат. ти си лош човек, бе! Аз. Аз. О, гът. О, готини неща ме таха. Аз няма да взема нищо. Обичам кучета. Един стак диаманти взех. Браво. Взех нещо от нея. Хънгър. Аз взех хънгър. Има седло и искам го. Вече не. Тези Ная. някой спана кучета. Дедото влезна. Да, знам. Един пич. Golden apples! Golden apples! Те често се отварят, мафака. Златна конска броня, Гери, ще я дам после. Аз не получавам никакъв армор. На който не може пълен инвентар да каже фак. Фък де. Диамантена конска броня ще я взема за Гери. О, сериозно. Какво беше това, бе, Гери? Аз имам стак диаманти. Ти. Нямаме дърво. Аре, грабете дърво. Аз имам един стак брезово вече. Необработено. Ето тук се гъчкам за още. Enchanting table! Пълен ми е инвентара. Взех. Защо ми мясат дървета тук? Взимай ги. О! Аз имам един стак за левел. Ай! Букшеф! Не мога да ги взема. Взех букшелфовете! О, Виж, лайк! имам. Спринт варп! Спринт! Бич, къде съм? Това е спринт! Спринт! Какъв е този? Някой ме удари! Какъв е този бич, бе? Аз съм втори! Аз Трети. Четвърти. тук ще го убият тези недобри хора. Ой, не мога да умира. Ще умра. Аз съм в паяжените мъчица да излезна. Това тук може да вземете диамантени енчантнати неща. Да. О, аз сега отварям на лечението. Аз не съм чак толкова добър на спринт. Ей, само да ти кажа. Тук има малко тъпи хора. Трол. Спам. О, мина го, хора, мина го. Да, мина го. Ах, паднах! Аз!